Думата на ръководителя на пакет 4 Теодор, който накратко ще ви запознае с всичко, което е свързано с дейността. Благодаря ви. Здравейте, колеги. Добре дошли на първата кръгла маса, която е част от работен пакет 4 към проекта DiscoPG. Кръглата маса е за съхранение на, за дълготрайно съхранение на биологични образци. Това е темата, както и Ники вече каза. Кратка презентация с няколко слайда ще ви направя на дейностите, които ще бъдат извършени в рамките на четвърти работен пакет през тази година. Пакетът се казва капацитет на персонал, обучение и специализация. Това са целите на пакета, повишаване на капацитета на персонала за дългосрочно съхранение на колекции с организми. И втората цел е повишаване на капацитета на персонала за дигитализация на биологични и минералогични образци. През 2021 година са предвидени следните дейности: курс за нанасяне на информация в Specify и управление на колекции и бази данни. Този курс е предвиден да бъде извършен през началото на септември месец. Ръководители на задачата са главен асистент Илия Гьонов, доцент Георги Поп Георгиев и доцент Ростислав Бекчиев. Ще бъдат организирани също две кръгли маси. Настоящата, която в момента се организира, на тема дълготрайно съхранение на биологични образци, и втора кръгла маса на тема дигитализация на биологични и минералогични образци. Ръководители на тези задачи са доцент Николай Симов и доцент Райна Начева, която ми се обади преди един час и се извинява, че няма да може да присъства на днешната среща, но едното и дете се разболяло. Втората кръгла маса, свързана с дигитализация на биологични и минералогични образци, говорихме с колегите, предвиждаме да бъде организирана през първата половина на октомври месец, като идеята е хората да са започнали активно да работят вече с платформата Specify, да са се сблъскали с нея, да са се изправили пред някакви проблеми, да имат въпроси, някои хитри предложения, които да улеснят работния процес на другите. И втората кръгла маса ще бъде под формата на въпроси и отговори и да се доизглади работния процес е нейната идея. Третата задача в рамките на работен пакет 4 за тази година е краткосрочни специализации. Две изходящи посещения са предвидени от до 2 седмици в водещи центрове, специализирани в поддържането на колекции. Тази година няма входящи посещения, тъй като има редукция на бюджета на проекта. До година ще има и входящи посещения. Аз съм ръководител на тази задача и ще ви помоля, ако имате подходящи кандидати или ако някой от вас има подходяща идея и място, където иска да осъществи такъв тип специализация, да се свържи с мен през идните две седмици, да речем, за да може да се организира работата, да не се в последния момент. Това е накратко, което исках да ви запозная с дейностите на работния пакет и предлагам вече да почнем по реда на представянето на презентациите.